337. Добре дошли в моя канал и сега искате ли да научите някои факти за обикновената скрипя? С мощните си щипки, челюсти, хваща жертвата и я изяжда. Скалопендрите по принцип се числят към клас хилоподи, т.е. многокраки. Т.е. многокраки, ето. Клас хилоподи, многокраки. И те се хранят с земни черви, насекоми, щурци, скакалци и други. Скрипите са много видове. Скалопендра гигантея живее в Южна Америка, в Пуерто Рико и Ямайка. Тя се храни с дребни прилепи, жабки и гущерчета, а в някои случаи и мишки. А скалопендрите по принцип не са насекоми, защото те са хилоподи, както казахме. И са от семейство скалопендриде, а скалопендра цингулата я има на всички територии на България. Скалопендрите по принцип са силно отровни и също са опасни за човека. Отровата им може да ви навреди много, така че трябва инжекция след като ви ухапе, ако въобще ви ухапе. Скалопендрите обичат влажните места, където денем се крият под камъни или дънери, но най-много под дървесната кора. Често могат да се видят по земята как обикалят, предимно нощем обикалят в търсене на жертви. Скалопендра цингулата достига до 10-25 см. А скалопендра гигантея достига до 25-35 см и е най-голямата известна ни стоножка, т.е. скалопендра, която живее в света. Често скалопендрите са с сини, червени, оранжеви, в по-рядките случаи сини, крака и кафяво, оранжево или жълто тяло. Някои обитават ливади, други гори, трети пустини. Но е важното, че всичките те имат слабо зрение. В смисъл, различават само светло и тъмно. И затова е неразвито тяхното зрение. Техните пипалца, антенки, са за да откриват плячката, защото зрението им е неразвито. Този вид тук се храни с по-малки мушички и други насекоми, но докато са още малки, се хранят с по-малки животинки. Когато малко пораснат, включват в менюто си и други. Повечето видове имат оранжеви крака, но някои живеят навсякъде. Други като тези могат често да се забележат навсякъде. И така, хора, аз бях Тирах 37. Абонирайте се, дайте един лайк и очаквайте още клипове и факти за животните. Бай-бай! До нови срещи!